Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Европа на нациите, не на брюкселските интереси, не на брюкселските бюрократи. Това ще бъде темата ни на разговор в минутите след 8 и 10 с професор Нако Стефанов. По повод днешния ден, разбира се, първият учебен ден, драги зрители, студиото и за сектор образование и политиките в сферата на образованието, които се провеждат по време на кабинета Борисов 3, ГЕРБ, Обединени патриоти, ще разговаряме в минутите след 8:30. Студиото очакваме професор Станислав Станилов, народен представител от Коалиция Обединени патриоти. Пишете ни винаги на сутрин @alfatv.bg, винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Светите мъченици София и нейните три дъщери, Вяра, Надежда и Любов, са живели в края на първия и началото на втория век в Италия. Майката била много набожна вдовица и учила момичетата да обичат Бога и да не крият вярата си в Христа, но да я изповядват открито. Когато Вяра била на 12 години, Надежда на 10, а най-малката Любов на 9 години, били подложени на жестоки мъчения заради своята вяра. Най-напред, да ги отклони от пътя в Христа, опитал управителят на областта, където живеели, но като не успял, ги предал на римският император Адриан. Те разбрали защо ги изпращат при императора и горещо се помолили Бога да им даде сили, а не от страх от мъченията и смъртта. Когато майката и трите й дъщери се изправили пред своите съдници, те сияяли със спокойствие, сякаш са ги повикали на светло тържество, а не на изтезание. Императорът поискал от всяко дете да принесе жертва на богинята Артемия, но сестрите били неумолими. Тогава ги подложили на страшни мъки. Накрая момичетата били обезглавени. Света София изживява най-страшното мъчение, като майка била принудена да гледа страданието на своите дъщери. Позволили и да вземе техните тела и тя ги положила в скъп ковчег. Поставила ги на погребална колесница. Погребала ги с благодарност към Бога извън града, на висок хълм. Три дни прекарала при гроба на дъщерите си, молила се усърдно на Господа и плачела от радост. В такова състояние предава душата си на Спасителя, убедена, че отива при дъщерите си. Християни я погребали при нейните дъщери в 126 година. Христовата църква почита света София за мъченица, понеже като майка тя изживява със сърцето си ужасните мъчения за Христа на своите възлюбени дъщери. Мощите на светите мъченици София, Вяра, Надежда и Любов почиват от 777 година в Елзас, Франция. На същия ден се чества и паметта на 156 мъченици в финикийския град Тир, пострадали при гонението на Максимиан през 310 година. Сред тях били и двама египетски епископи – Пелей и Нил. Това беше православния календар. Останете се с утрешния блок на телевизия Алфа. Добро утро, българи! Днес, драги зрители, е първият учебен ден. Близо 60 000 са първокласниците тази година. По новите програми ще учат децата от 3, 7 и 10 клас. Осигурен е нормален учебен процес за откриването на учебната година във всички 2367 училища и 1844 детски градини в страната. В това увери заместник-министърът на образованието и науката Таня Михайлова. В няколко училища ще продължат ремонтите и след 15 септември. Но това няма да пречи за провеждането на учебния процес, а там, където ремонтите са по-мащабни, е осигурена възможност да се провеждат учебните занятия в други сгради и училища. През тази учебна година националното външно оценяване за 7 клас ще бъде за първи път по новите учебни програми. Михайлова уточни, че най-много учители в момента се търсят в град София, Пловдив и Пазарджик по предметите английски език, математика, информационни технологии и природни науки. Амбицията на Министерството на науката и образованието било до края на годината за всяко училище в България да има безжичен интернет, което ще спомогне за използването на модерни ресурси. В интернет, драги зрители, бяха публикувани кадри от прихващането на В интернет бяха публикувани кадри от прихващането на израелски ракети от сирийската противовъздушна отбрана. По-рано беше съобщено, че Сирия отблъснала ракетна атака на военновъздушните сили на Израел в покрайнините на международното летище в столицата Дамаск.
По предварителни данни няма загинали и ранени, като експлозиите са предизвикали само материални щети. Израелската армия отказа да коментира информациите, че стои зад нападението. Израелските въоръжени сили многократно нанасяха ракетни удари по различни позиции в Сирия. През месец септември бяха ударени военните обекти в Тартус и Хама. Сирия и Израел формално са в състояние на война от 1973 година. Но въоръжени стълкновения бяха изключително редки преди избухването на войната в Сирия. Убийството на лидерът на Донецката народна република Александър Захарченко е извършено със съдействието на западните специални служби. Това заяви изпълняващия длъжността ръководител на Донецката народна република Денис Пушилин, цитиран от руските медии. Пушилин подчерта, че терористичният акт е извършен с участието на 5-ти отдел на департамента по контраразузнаване на службата за сигурност на Украина. Анализът на остатъците от взривното устройство е показал наличието на високи технологии, които по-рано не са били използвани от украинските спецслужби. По думите му, тези данни сочат, че терористичният акт е бил извършен с помощта на западни специални служби. Той добави, че Русия помага за разследването на терористичният акт. По думите му, органите на реда в Донецките имат разбиране за това кой е извършил покушението. Един човек беше задържан, който е дал пълни показания. Поясни Пушилин, като подчерта, че задържаният е служител на службата за сигурност на Украина. Припомняме, че на 31 август в резултат на взрив загина лидерът на Донецката народна република 42-годишният Александър Захарченко и неговият телохранител. А други 11 души са били ранени, сред които с тежки рани бе и министърът на финансите на Донецката народна република Александър Тимофеев. Властите в републиката признаха инцидента за терористичен акт. Москва и Токио търсят консенсус по въпроса за мирния договор, въпреки факта, че всяка от страните има своите граници. Това заяви говорителят на руския президент Дмитрий Песков в интервю за телевизия Русия 1. Песков каза, че двете страни признават липсата на мирен договор за голям проблем и никой не се отказва от намерението да продължи преговорите, за да постигне консенсус. По думите на прес-секретарят на руския президент, преговорите ще продължат. Ясно е, че всяка от страните по силата на вътрешните съображения поради други причини има свои собствени ограничения и съществуват свои нюанси в подходите. Но стратегически АБ и Путин са потвърдили намерението си да работят за мирен договор, каза в заключение Песков. Припомняме, че на 12 септември в рамките на пленарно заседание на Източния икономически форум в Владивосток, руският президент Владимир Путин предложи на Япония да сключи мирен договор с Русия до края на годината без никакви предварителни условия. Специално за агенция ТАСС от Японското външно министерство са заявили, че Токио наистина възнамерява да води преговори с Русия за сключване на мирен договор след решаването на териториалния въпрос, като тази позиция остава непроменена. От десетилетия двете страни водят спор за южната част на Курилските острови. След края на Втората световна война архипелагът е бил включен в състава на Съветския съюз. Япония претендира още за редица острови, над които Русия има пълния суверенитет, съответната международна правна рамка и не подлежи на съмнение. Великобритания, драги зрители, не може да наложи санкции на Русия заради случая Скрипал, докато не излезе от Европейския съюз. Това съобщи на членовете на парламента британският заместник-министър на вътрешните работи по въпросите за сигурността Бен Уолъс, цитиран от световните медии. Въвеждането на нови ограничителни мерки срещу Русия могат да бъдат наложени едва след 2 години, тъй като преходният период на Брекзита ще завърши в края на 2020 година. Прекъсването на санкционната политика на Лондон е свързана с неговите намерения да използва ограничения срещу Руската федерация, съгласно изменението Магницки, което беше прието от властите през месец май тази година, поясни Уолъс. Изменението Магницки няма да влезе в сила, докато Обединеното кралство не излезе от Европейския съюз. Експертите от своя страна отбелязват, че сега Обединеното кралство трябва да съгласува ограничителните мерки с обща позиция на Евросъюза. А новите санкции могат да бъдат сходни с американските или още по-тежки. Руската православна църква напуска структурите, които председателства Константинополският патриарх. Това съобщиха руските медии след заседание на Светия Синод на Руската православна църква под председателството на патриарх Кирил, който свика извънредно заседание в Даниловския манастир в края на миналата седмица. Митрополит Иларион Волколамски заяви на пресконференция, че на светски език това означава прекъсване на дипломатическите отношения. Според решението на Светия Синод на Руската православна църква от 14 септември,
епископи и митрополити от диаспората на Руската православна църква в Съединените американски щати, Канада, Австралия, Южна Америка, Азия и Западна Европа няма да участват в конференции и прочи инициативи, които са под ръководството на Вселенската патриаршия. Синодът на Руската православна църква призовава още главите на поместните православни църкви да инициират всеправославен събор за обсъждане на ситуацията в Украина. Прекратяването на споменаването по време на богослужението на името на Вселенския патриарх Вартоломей от страна на руския патриарх Кирил означава, че той спира да се моли за него на обществени богослужения. Съгласно чинопоследованието на патриаршеската литургия по време на Великия вход се споменават имената на всички предстоятели на поместните православни църкви. Пръв от всички се споменава Вселенския патриарх Вартоломей. Митрополит Иларион допълни още, че действията на Руската православна църква ще зависят от Вселенската патриаршия. Ако те доведат до делото си до края, ние напълно ще прекратим с тях евхаристото общуване, каза митрополит Иларион Алфеев. В заседанието, драги зрители, участва по скайп и украинския митрополит Онуфрий, който е глава на Украинската православна църква на Московската патриаршия. В момента в Украина има над 12 000 енори и 200 манастира. На Украинската православна църква, която има право на широка автономия в рамките на Московската патриаршия. Припомним, че на 7 септември Константинопольската патриаршия в подготовка за предоставяне на автокефалност на Разколническата украинска църква назначи свой екзарси в Киев, което е канонична територия на Московската патриаршия и е нарушение на църковните канони. Синодът на Руската православна църква се обяви в категоричен протест с дълбоко възмущение. Митрополит Иларион припомни, че в продължение на векове Руската църква е съществувала като единна митрополия с център в Киев. И дори след като киевските митрополити са преместили първо в град Владимир, а после в Москва, те продължили да се наричат киевски. Следва 200-годишно разделение, но през 1686 година двете части на Руската православна църква отново са обединени, като Киевската митрополия отново влязва в състава на Руската църква, но вече със статут на патриаршия, призната от всички източни патриарси. Това влизане на Киевската митрополия в Московската патриаршия е било потвърдено с грамота на Константинополския патриарх Дионисий IV, в която не се е говорило за временно влизане на Киевската митрополия или някакъв временен статут. В продължение на 300 години след това този статут на Киевската митрополия не се е оспорвал. Самарското знаме е единственото в българската история, драги зрители, което е наградено с орден за храброст. Историята е разказана от потомците на руските войни и българските опълченци били се рамо до рамо за освобождението на България. Сутрешния блок на телевизия Алфа продължава с филм на Теодора Куцурова-Смилянска и Евтим Смилянски. Знаме със следи от свещи от молитви. Знаме поръсено с кръвта на героите. Бойното знаме, заедно с клетвата на война, е най-яркият елемент на воинската символика, олицетворяваща дълга към отечеството, държавността и армията. Самарското знаме е една от най-тачените български светини. То се е превърнало в символ на руско-турската освободителна война от 1877-78 година. То е единственото знаме в историята на България, което е наградено с орден за храброст.
Идеята за изработване на бойно знаме на българите, борци за национално освобождение, се заражда в руския град Самара по време на априлското въстание през 1876 година. Тя принадлежи на Варвара Василиевна, съпруга на депутата в градската дума Пьотър Алабин. Бившият военен, преминал на гражданска служба, се обръща към градския съвет в Самара с идеята да бъде изработено бойно знаме за българските опълченци. То есть Алабин предложил городской думе, было даже собрано специальное заседание городской думы по решению этого вопроса, и эта инициатива была одобрена. Това е днешният Иверски девически манастир. Той е създаден по инициатива на гражданите на Самара през 1850 година. Официално женската община е утвърдена с императорски указ през 1855 година, а през 1860 е преименувана в женски манастир. Името Иверски е пожелание на Екатерина Ивановна Марихина, която дарява фамилната икона на Божията майка Иверская. Тук през 1876 година монахините от манастира са шили и украсявали с златни нишки българската светиня. В изработката активно е помагала съпругата на Алабин, Варвара Василиевна. Знамя било здесь вышито сестрами под руководством второй игумени матушки Антонины, которая сама была очень хорошей вышивальщицей, золотошвейкой. И под ее наблюдением вышивалось это знамя по эскизам художника Симакова. На одной стороне было на фоне креста вышито изображение, вернее, Матери Божией Иверской, а на другой Кирилл и Мефодий, славянские просветители. Но почему Иверская? Потому что сам монастырь имел эту икону и носил название вот именно в честь Иверской иконы Божией Матери с самого своего основания. Так вот, эта икона и изображение ее было на этом знамени. Сестры, прежде чем вышить это знамя, долго постились, молились. И вот это вот духовный настрой, вот это вот желание передать через это знамя свою любовь, свою веру, чтобы народ наш вместе с болгарским народом, другими народами победили вот этих турецких захватчиков, которые вот мучили народ 500 лет. Оно имело серебряный наконечник из червонного серебра. Висело две ленты, синяя и красная. На одной было вышито «Да воскреснет Бог и расточатся в рази Его», а на другой «Болгарскому народу от России Самара год такой-то». Валерия Плетньова, научен сътрудник в Самарския историко-краеведчески музей Пьотър Алабин, разказва, че веста за българското въстание от 1876 година предизвикала голям обществен резонанс в цялото руско общество, а някои самарци предпочели да оставят своето учене, работа, семейство, за да отидат в България и да подкрепят своите братя в освободителната им борба. Вот, например, у нас есть запонки самарского студента. Имя его до нас, к сожалению, не дошло. Плетньова разказва, че това, което се знае за него, е, че е заминал за България поради чисто човешки душевен порив и там е загинал. В музея се пази траурната лента на неговата невеста, чиято фамилия е Кудряшова, и най-вероятно тя е предала тези предмети преди много години във фонда на музея. В Самаре она называется космической, потому что у нас делали ракетоносители для космических кораблей, «Союзы», известные вам. Но мне кажется, что высшим взлетом духа самарского народа, людей, которые живут вот в этом городе, где вы находитесь, является не создание космических кораблей, а вот тот порыв, то народное чувство, которое живет здесь, которое издревле было присуще волгарям. Народ не мог равнодушно смотреть, как уничтожается братский славянский народ.
По решение на думата на град Самара от 29 април по нов стил 1877 година, знамето е предадено на великия княз Николай Николаевич, за да бъде връчено на българското опълчение. Всички мъже от царското семейство са участвали в освободителната война, разказва генерал-лейтенант Леонид Решетников, историк и заместник-председател на Съвета на обществото за развитие на руското историческо просвещение Двуглав Орел. И мой син, и братя, и племеници, всички бяха на фронт. Това означава, че тази война в Русия смяташе за война на целия народ, за война, която имаше един духовен съдържай. Войната за духовното освобождаване, не само териториално, както много обичат и пишат там за някакви планове, Константинополни и други работи. Не, това беше за руския народ и за руските за романови. Това беше война, имаше един дълбок духовен съдържай, да го освободят братите, православните братите. Това беше най-важното. И имаше и жертва, да, племенник на царя Сергей Романовски, герцог Лихтенбергски, загина близо село Иваново Русинско. Загинал по време на едно разузнаване, което той спровеждаше и един куршум попадна в неговата глава и той там загина. Решетников допълва, че членовете на Романовата династия не са стояли в тила, а са командвали батальони, полкове. Бяха офицери, обикновени офицери на фронта. Това е много важно също. Разбира се, цар не бягаше с сабята в ръката. Той командваше, но много членове на тази династия участваха като бойни офицери. На 18 май по нов стил 1877 година в Плоещ делегация от град Самара, начело с градоначалника Ефим Кожевников и Пьотър Алабин, връчва самарското знаме на българското опълчение на специална церемония. Знамето е заковано на дръжката с златни пирони. Последният пирон е закован от стария поборник, войводата дядо Цеко Петков. Той пръв приема знамето от главнокомандващия българското опълчение генерал Николай Столетов. Ден по-късно българските доброволни дружини полагат клетва пред самарското знаме, пръв знаменосец на което е Антон Марчин. Знаменна рота е трета опълченска рота от трета опълченска дружина с командир подполковник Павел Калитин. Константина Корчева, правнучка на един от спасителите на самарското знаме, Никола Корчев, разказва как баща й е преразказвал спомените на известния опълченец за подполковник Калитин. Подполковник Калитин бил един изключително интелигентен човек. С невероятна осанка и човек, който се е спирал и е говорил с всеки един от опълченците. За желанието на руския народ да помогне на своите братя на Балканите, разказва и Ирина Калитина, родственичка на подполковник Павел Калитин. Тя споделя, че първоначално хората са се опитвали да съберат пари, но след това е станало ясно, че само с пари нищо не може да се направи. Достоевски и Тургенев стали делать публикации. Тургенев написал всем известное письмо, да, к ракете в Виндзоре, о том, как королева играет к ракете головками болгарских младенцев. А Достоевский написал про балканские вопросы и о том, что да, нужно заступаться, потому что это наши братья-славяне. И тогда по всем храмам российским в проповедях стали говорить о том, что происходит и зачитывать. Още преди обявяването на войната от Русия към българските земи се стичат доброволци. Я знаю, что даже горцы наши вот на Кавказе, они очень активно участвовали. Даже казаки
Там вот семья была одного казака, которые нашили себе на мундиры. Отец семью с сыновьями нашили на мундиры такие как бы плакаты, где было написано «За веру христианскую». Против, или как-то так, против поругателей веры христианской. И, конечно, русское сердце не могло на это не отозваться, потому что всегда милость была и к павшим, но и милость была к тем, кого обижают. Вот. И тем более, что многие болгары учились в России, и информация была абсолютно достоверная. Вот. И также вот и Павел Петрович отправился туда, и они присягали на этом самарском знамени. Самарското знаме се прочува по време на битката при Стара Загора. Знаменната рота попада под фронтален противников огън. Последователно загиват знаменосците унтер-офицер Антон Марчин, унтер-офицер Авксентий Цимбалюк и опълченецът Минков. Известен в историята остава подвигът на подполковник Павел Калитин. Той с героични усилия успява да спаси знамето от турски плен. Но след това Калитин също бива сразен. И знамето е почти паднало. Дядо Корчо е успял да е взел знамето, навървил го е като пояс около себе си и пълзешком е избягал. Предал е знамето на едно момченце, което е бягало към Еникьой, сегашната Енина. Обаче дядо Корчо получава 10-11 рани от това сражение, но понеже е бил много здрав физически, той е оцелял. Това се е случило толкова стихийно, че дори самият Корчев не е помнил как точно е достигнал до знамето и как е успял да го измъкне. С саможертвата си, българските опълченци, в това число и Никола Корчев, успява да спасат самарското знаме, което и донесе свидетелство 140 години след тези събития за героизма на българските опълченци, които стават основата на българската войска след освобождението. Никола Корчев е български опълченец, един от спасителите и последен знаменосец на самарското знаме. В витрината, в която сме представили българското опълчение, място намира и експонати, които са свързани с живота на Никола Корчев. Това са неговите отличия и снимка, които са предадени през 1941 година от сина му Иван Корчев на главния военен музей. Самарското знаме е развявано и в епичните боеве през август 1877 година при отбраната на Шипченския проход от руско-българския отряд на генерал Николай Столетов. Анатолий Столетов е родственик на генерал Столетов. Той дълго време е изучавал историята на рода си. Пред нас той разказа за генерала. Когда Александр II, цар, обявил войну Турции, он рекомендовал Николаю Григорьевичу возглавить русско-болгарское ополчение, потому что он знал болгарский язык, турецкий, фарси, и поэтому и знал дислокацию, как воевать в горных условиях. Ему была самая ответственная задача, значит, занять Шипку, гора Шипку, чтобы не допустить прохождения турецких войск через Шипку. Это была самая опасная и очень сложная задача, которая ценой огромных жизней болгар и русских солдат закончилась хорошо и, в общем-то, удалось удержать Шипку. Когда болгары узнали, что будет возглавлять русско-болгарское ополчение генерал Столетов, все воскликнули: «Ура! Да здравствует генерал Столетов!». В своей работе по... Значит, сначала вы хотели, чтобы болгары просто помогали продовольствием и снаряды, и всякое оружие переносили в горы. В общем, он говорит: «Нет, я хочу, чтобы болгарский народ и болгарские солдаты, ополченцы, чтобы они принимали участие в русско-турецкой войне». И вот так вот создалось русско-болгарское ополчение, которое плечом к плечу заняли оборону Шипки и держали ее до самого освобождения. Ополчението, то е предвидено като спомагателна военна част в при създаването си, която ще има предимно по военно-полицейски функции в хода на военните действия.
Събитията показват, че българското опълчение взема участие в едни от решаващите боеве, които и решават изхода на руско-турската война и така също и в едни от най-кръвопролитните боеве. Пришлось буквально чуть ли не камнями, значит, отражать атаки турок, когда закачивались патроны. В жару буквально страдали от того, что нет воды. Тяжело было достать глоток воды какой-то для того, чтобы... И в то же время болгары, болгарский народ постоянно старались помочь продовольствием, всем носили туда в горы. Поэтому помощь была тоже огромной со стороны болгарского народа. И вот после того, как они одержали победу на Шипке, войска генерала Радецкого помогли выбить турок с Шипки. После этого, значит, войска или ополчение русское, они спустились с гор, и, в общем-то, на этом как бы работа генерала Столетова за оборону Шипку закончилась. След войната Трета опълченска дружина е преобразувана в Трета пеша Радомирска дружина. Самарското знаме се пази в гарнизона и в Радомир, откъдето е последният му знаменосец Никола Корчев. По случай третата годишнина от кръвопролитните боеве при Стара Загора, на 19 юли 1880 година се провежда юбилейно честване. По време на тържеството на Самарското знаме е връчен орден за храброст първа степен. Така Самарското знаме става единственото наше бойно знаме, наградено с ордена за храброст, като знакът му е вграден в богато декорираната дръжка. Ирина Калитина споделя своя спомен за първия път, когато е видяла Самарското знаме. Когда мы были в Софии, в военно-историческом музее, то нас повели вот в это хранилище, в эту комнату, где при определенной температуре хранится вот это знамя. Ну, нам сказали, что дотрагиваться до него нельзя, потому что оно в очень таком ветхом состоянии. Мы все это выслушали, но как бы еще не отдавали себе отчета, что это такое. Но когда мы его увидели, это, знаете, вот как израненное тело, то есть оно вот обожжено, пробито, какие-то от него кусочки, клочки. И, конечно, это действительно святыня, мы преклонили колени, поцеловали только лафет. Нам позволили приложиться к лафету, а на знамя мы, конечно, не дерзнули. Ирина Калитина е директор на фонда на потомците на руско-турската война «Самарско знаме». Тя и кръг съмишленици търсят потомците от войната и се стремят да популяризират славните страници на историята. Калитина обясни защо фондът на потомците е наречен Самарско знаме. Фонд потомков назван Самарское знамя, потому что мы хотели объединить людей, которые еще живы, хоть что-то помнят, и даже если они не помнят, они несут в себе кровь вот этих людей, и как бы, чтобы они хотя бы заинтересовались этим. Но оказалось, что люди интересуются. У нас был, значит, двоюродный, по-моему, правнук Столетова, Александр Сергеевич Верещагин-Плевака, Ольга Радецкая, Гарталов и другие люди. Я сейчас многих фамилий, конечно, не помню. И раньше мы довольно часто собирались, проводили какие-то акции по институтам. Нам хотелось, чтобы как можно больше людей в России, как это ни парадоксально, узнали о том, что была такая война, и что это та самая война, которой можно гордиться. Потому что она действительно была за други своя, она не была нужна. И долго император раздумывал, потому что королева Англии же сказала, что если вы вступитесь за Балканы, то мы начнем в другом месте войну. Алексей Солоницин е известен руски писател и кинодраматург, член на Съюза на писателите на Русия и Руския съюз на кинематографите. Една от последните му книги се нарича «Самарско знаме». Тя е роман на историческа основа. Защо Солоницин решава да напише тази книга? Ну и приходит время подведения итогов, и вот надо сказать какое-то сыновье слово о своем родном городе. И когда я задумался,
что же в моем городе самое великое, самое значительное, то я пришел к мнению, что это Самарское знамя. Вдъхновен от книгата на Алексей Солоницин за Самарското знаме, вицегубернаторът на Самарска област Александър Борисович Фетисов подема инициатива, която да популяризира историята на Самарското знаме и подвига на доброволците и войните, които са проляли кръвта си за своите братя по вяра и език. Причем я эту книгу мне попала в руки, да, мне ее презентовал. И я ее прочитал, и, конечно, вот описывание там события меня зацепили как с исторической точки зрения, так и с точки зрения человеческих историй, которые соответствуют исторической правде, да, ну, естественно, может быть, с каким-то вымыслом художника, которые были там описаны. И я тут же эту книгу попросил еще несколько экземпляров и дал своим, значит, друзьям, своим товарищам, да, что я говорю, немедленно это прочитайте. Я говорю, это, там, это событие, да, это наша история, которой мы должны заниматься, да, и это очень важная нить, которая нас связывает и с Болгарией. Наред с другите мероприятия, свързани с историята на знамето, самарци решават да изработят ново копие на знамето. То е шито отново в Иверския девически манастир. И вот с настоятельницей матушка Иоанны, да, она тоже, там ей эта история очень понравилась, и монахини тоже приняли участие в изготовлении этого знамени. То есть оно там соответствовало, там, конечно, возможно, какие-то были применены более современные там материалы, да, но в целом оно соответствовало тому знамени, которое было вот, произведено там много лет назад на нашей Волжской земле. После этого у нас так же, как и вот, наши предки, знамя было освящено, прошел чин освящения этого знамени. Както и оригиналното знаме, неговото копие също престоява в Москва и бива поставено до мощите на същия светец. В Москве освящение знамени происходило в 19 веке в Чудовом монастыре на мощах святителя Алексия. Но дело в том, что Чудового монастыря уже нет, потому что он находился на территории Кремля. Там в годы советской власти он был разрушен. Но мощи святителя Алексия, почитаемого, значит, святого, находятся в Елоховском храме в Москве. Узнав об этом, мы заранее проговорили с настоятелем. Это оказался очень совершенно такой обаятельный, чудесный человек, настоящий такой служитель, да, бывший офицер тоже, да, бывших офицеров не бывает, который нашу тоже инициативу воспринял с очень высокой готовностью. И вот этот чин освящения уже на мощах святителя Алексея прошел. В нем принял участие вот сейчас руководитель нашей области Дмитрий Чазаров, тогда он был
член Совета Федерации, но он тоже, значит, принимал участие. Я хочу сказать, что, наверное, вот не только у меня, но у всех присутствующих, а там была достаточно большая наша команда, вот в момент освящения действительно мы вот чувствовали благодать, да, и вот присутствие, да, с божественных сил, и вместе с тем осознавали ответственность за то действие, которое мы делаем. И вот мы, значит, осветили уже на мощь, и мы вот получили как раз, мне кажется, как раз вот, и это уже стало не просто, да, копией какой-то, да, это, да, это стало уже символом, на самом деле, да, знаменем, которое не только было освящено, да, но в том числе оно было, и если можно так, освящено и десятками тысяч жителей города Самары, да, когда вот оно проходило, и поэтому свою какую-то положительную энергию, там, и доброе отношение к истории, там, и к дружбе с Болгарией, она, там, безусловно, там, транслировалась. Да, Какво мисли Калитина за днешните българо-руски отношения? И что касается отношений, то между людьми, мне кажется, отношения не меняются. Все это политические игры. Сегодня одни, завтра другие. Но то, что народ сохранил 400 памятников, да, что это само за себя говорит. Да. И у нас всегда отношения к болгарам самые теплые. Потому что мне, например, дедушка всегда говорил, что это наши братья. Это наши братья. Мы им должны помогать. И я думаю, что никакие политические коллизии, они вот это единство духа, вот это единство литургического пространства, которое давала переносная церковь, и это знамя с Северской иконой, его невозможно разрушить. Оно все равно в сердце людей. Какво мислят столетови за българо-руските отношения днес? Народ болгарский и народ русский с большим теплом друг к другу относятся. Пусть наверху там решают свои проблемы. Мы всегда будем идти навстречу друг другу и развивать наши отношения. По-другому быть не может. Всех времен у нас после встречи с болгарами сложились отличные отношения. У нас много друзей, много товарищей, переписываемся очень много. И поэтому даже вот в 2013 году, когда мы были в селе Столетово, я удивился, все село приехало, делегации были из Софии, из Варны, значит, из Пловдива, Старозагоры, оркестр играл марши, детский хор пел песни, хор ветеранов, женщины пели песни про генерала Столетова. Такая теплая была встреча, возложение венков было, просто удивительно. Я никогда не видел какого-нибудь косого и недружелюбного взгляда. Двумя словами не выразить отношения наши взаимные, но то, что такое гостеприимство, такое добро, такое тепло, такая историческая память к героям русско-турецкой войны, такая благодарная память, это по большому счету. А на таком вот бытовом уровне мы дружим уже много-много лет. Какие бы ни были бури, там, ветра, мы никогда не разобьют нам дружбу между нашими народами. У меня много друзей на Фейсбуке болгар. Там в основном из 100 человек, наверное, 80 болгар. И их отношение к нам вызывает такое теплое чувство, такое сердечное, благодарность и ощущение искренней дружбы вот, сопровождает нас все эти годы. Спасибо огромное. Благодаря болгарам. Жена занимается перепиской на Фейсбуке, более 20 болгар. Все новости мы сообщаем им, они делятся своими новостями, поэтому мы в курсе всех событий. Вот. Поэтому я передаю большой привет всем болгарам. Пусть они живут и здравствуют, чтобы был мир на земле, и чтобы все мы были живы и здоровы. Родственичката на подполковник Калитин сподели с нас една своя случайна среща в България. Вот сам народ, он удивительно расположен. Мы, знаете, мы попали на ошибку, и когда мы спускались, смотрим, два парнишки там перебегают, и они что-то услышали, что мы говорим по-русски. Они говорят, вы по-русски? Мы говорим, да. И они говорят, братушки, мы так не ожидали, потому что я думала, это
времена давно прошедшие, так не называют. Это молодые ребята, у меня даже их фотографии остались, мы какое-то время даже переписывались с ними. Вот. И оказалось, что у одного из этих мальчиков прадед воевал вместе с Павлом Калитиным. Только Павел Калитин погиб, а он потом продолжал воевать на ошибке. Солоницин е потомък на руски доброволец от освободителната война. Неговият прадядо Иван Солоницин е бил барабанчик при генерал Скобелев. Когда я стал уже зрелым человеком, мне захотелось узнать о своих предках. И я узнал, что Иван Солоницин добровольцем на Верхней Волге, из Нижнего Новгорода, из деревни, пошел на войну, как и самарские люди. И в боях на Шипке он погиб. Вы знаете, я прозаик, но в минуты особого волнения, особого такого духовного настроя, иногда оно пишутся стихи. Вы не найдете, наверное, ни одного прозаика, который в молодости не писал стихи. Вот есть такое стихотворение, я могу вам прочитать его, называется оно «Завет», посвящено оно моему прадеду Ивану Солоницыну. «Мой прадед, лихой барабанщик, на 21-м году однажды проснулся пораньше и зашагал на войну. Не знаю, что здесь сработало, но дали ему барабан, и бил он в него как надо, и звал за собой россиян. А рядом реяло знамя, и Скобелев генерал, и бились они как надо за братьев своих болгар. Так шел Иван Солоницын, плечист, невысок и силен. Бывает, что он мне снится, я вижу, как падает он. Я вижу, как обнимает балканскую землю он, как кровью солдат истекает, и дальше идет батальон. Идти, пока кровь не остыла за братство славянских стран, об этом гремит и поныне прадеда барабан. Хочу, чтобы так было, коль голос мне Господом дан, чтоб слово мое прозвучало, как прадеда барабан. Унгария е пример за държавите от Източна Европа. Орбан направи неща, които показват как може да се защитават гражданите, християнските ценности. Виктор Орбан показа как трябва да се работи, но веднага му беше показана пръчката на наказанието. Това заяви от парламентарната трибуна лидерът на политическа партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров. Лидера на Атака не пропусна да благодари на евродепутатите от ГЕРБ, които не подкрепиха наказателната процедура срещу Унгария. Според него, Унгария трябва да бъде поощрена, а не наказана. Припомняме, че преди дни унгарският премиер Виктор Орбан заяви пред Европейския парламент, че няма да отстъпи пред изнудването на Европейският съюз за приемането на мигранти. Първо искам да поздравя евродепутатите на ГЕРБ, които за моя приятна изненада подкрепиха
т.е. не подкрепиха санкциите срещу Унгария, гласуваха против тях. Въпреки, че част от ЕНП взе позиция да бъде наказана Унгария. Унгария, уважаеми колеги, е един случай, който аз от години говоря за този случай, говоря за случая Орбан. Един случай, например, за държавите от Източна Европа. Виктор Орбан, начало на Унгария, направи неща, с които даваше пример на останалите държави, включително на България. Как в рамките на Евросъюза и НАТО можеш да имаш по-гъвкава политика, да имаш по-добра грижа за собствения си народ. Орбан го направи. Включително промени и конституцията така, че да може да защити християнските, традиционните ценности, брака такъв какъвто е по традиция, да спре мигрантската вълна, от която Европа доби друг облик, да направи много подобрения в живота на самите унгарци, да подобри техния стандарт, да ограничи влиянието в Унгария на организации, които имат за цел да разпадат националната идентичност. Знаем за кои става дума. Тези действия на Орбан обаче предизвикаха съпротивление в брюкселските висши кръгове. Не искам да се задълбавам много в темата какво представлява Европейския съюз. Още 2008 година януари от тази трибуна казах, когато влизахме в Евросъюза, не бързайте с шампанското, има плюсове, но има големи минуси. Видяхме и плюсовете, и минусите. В момента в Западна Европа вървят много сериозни течения за промяна на мисленето на политическите елити. Виктор Орбан беше един от първите, който показа как трябва да се работи в една държава с нашите параметри. По големина, по население, по историческа съдба, ако искате, Унгария е близка до България. Но веднага му беше показана пръчката на наказанието. Ще те лишим от право на глас в Евросъюза, тъй като нарушаваш демократични свободи. Какви демократични свободи? Ами, например, организациите на всеизвестния Сорос така получиха едно ограничение в Унгария да действат и да разбиват националната идентичност на страната, за което би трябвало да бъде поздравен. Не. В Европа се оформи мнение, че Унгария трябва да бъде наказана. И при гласуването в Европарламента тия дни, когато ние тук се занимавахме с министри, се оказа, че българските представители там са разделени. Ние, партия Атака, нямаме представители в Европарламента, имали сме трима и се надявам да постигнем същия успех в идващите, наближаващите избори. Нека да продължим тази политика, която представителите на ГЕРБ в Европарламента показаха, че могат и да гласуват против мейнстрима, против основното течение, което казва, хайде да накажем Унгария. Не да накажем Унгария, да поощрим Унгария. Това казвам аз. Не да налагаме санкции, а да изразим още по-ясно нашия глас. И с тази връзка една така новина от последните часове. Група депутати от Народното събрание, колеги от партия Воля, тяхна беше инициативата, колеги от партия Атака, подписахме едно проекторешение, с което Българското Народно събрание да възложи на министър-председателя да вземе ясна позиция против санкциите срещу Унгария. По този начин България ще покаже своята физиономия, която вече изгражда последната година-две много ясно. Физиономия на по-суверенна държава, не голяма, но държава, която държи на своето достоинство, която може да се опъне и на главното течение в Европа, когато вижда, че то не е правилно. Сидоров не пропусна да поздрави българите за светлият им християнски празник Кръстов ден, като им пожела здраве, вяра, устойчивост във вярата и много сила. Честит празник на всички. Днес е въздвижение на Светия Кръст, един голям християнски празник. Пожелавам на целият български народ здраве, вяра, устойчивост във вярата, сила. И на всички нас, колеги, пожелавам здрав разум и народополезна дейност. Народните представители от политическа партия Атака и партия Воля внесоха в деловодството на Народното събрание проект за решение, с което да задължат министър-председателят на Република България Бойко Борисов да изрази позицията на страната ни против санкциите срещу Унгария в състава на Европейския съюз.
Депутатите от двете партии смятат, че Виктор Орбан има смелостта да се опълчи срещу криво разбрания либерализъм и защитава страната си. Те са категорични и не приемат задействаната процедура в Европейския парламент срещу него и отнемането на гласа на Унгария при гласуванията в Европейския парламент. Не да накажем Унгария, да поощрим Унгария. Това казвам аз. Не да налагаме санкции, а да изразим още по-ясно нашия глас и с тази връзка една така новина от последните часове. Група депутати от Народното събрание, колеги от партия Воля, тяхна беше инициативата, колеги от партия Атака, подписахме едно проекто решение, с което Българското Народно събрание да възложи на министър-председателя да вземе ясна позиция против санкциите срещу Унгария. За първи път се случва такава съвместна инициатива между нас и партия Атака. Да, аз имам въпрос в тази връзка, телевизия Алфа, да, Николай Караколесов. Питахте ли другите партии или само Волен Сидоров и партия Атака откликнаха? Господин Марешки вчера направи изявление. Смятаме, че всички останали парламентарни групи са запознати, но получихме подкрепа само от партия Атака. И лично от Волен Сидоров, които също им благодарим, те доста бързо реагираха и подкрепиха този проект за решение. Да, благодаря. България, драги зрители, ще спечели, ако сега заяви позиция в защита на Унгария. Това заяви лидерът на Атака, председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидоров в участието си в предаването Седмицата по Дарик радио. Депутатите от Атака и Воля внесоха в деловодството на Народното събрание проект за решение, с което да задължат министър-председателя на Република България Бойко Борисов да изрази позицията на страната ни против санкциите срещу Унгария в Съвета на Европейския съюз. България ще спечели, ако сега заяви позиция в защита на Унгария. Това заяви лидера на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров в участието си в предаването Седмицата по Дарик радио. Трябва да си дадем сметка и премиера също да си даде сметка, че в момента сме в исторически момент. Европа решава съдбата си. Той е процес. Кулминацията ще е на изборите до година, евроизборите. И ще се види, че консервативно антиглобалистката, да наречем, част от Европа, това течение започва да измества либералата. Това е един сблъсък, който е наистина живеем в исторически момент. България трябва да заяви място, позицията си в това. Не да се снишава и да чака да им кой вятър ще наделее. Не. Ще спечелим, ако сега заявим позиция, защото това не дава предимство утре, дава ни стратегически стъпки за утре. Така че тук съветвам премиера кораж, смелост. Да, знам, че ще му размахват пръст. Знам, че ще заплашват, ще спрем това. По-важното е да обявим гласа си в защита на Унгария. След 5-6 години Европа стигна мисленето на Атака. Така коментира Сидеров решението на Европейската комисия за отмяна на смяната на часовото време два пъти в годината. След 5-6 години Европа наистина стигна до мисленето на Атака. Това е радващо. Не знам дали трябва да чакам още 50-60, за да стигне и до другите идеи на Атака и мои идеи, но виждам, че се движи натам Европа. Това е хубаво. Часовото време е вредно, това е доказано вече, трябва смяната да се отмени. Иначе да, часовете са, те са да, вредни, че човек старее. Да. Смяната, така е. И това безспорно трябва да се отмени и да се отмени навсякъде в Европа, след което според меридианите да отмерваме разликите в часовете. Днес, уважаеми зрители, е първият учебен ден. Близо 60 000 са първокласниците тази година. По нови програми ще учат децата от 3, 7 и 10 клас. Осигурен е нормален учебен процес. Откриването на учебната година е във всички 2367 училища и 1844 детски градини. В това увери заместник-министърът на образованието и науката Таня Михайлова.
В няколко училища ще продължат ремонтите и след 15 септември. Но това няма да пречи за провеждането на учебния процес, а там, където ремонтите са по-мащабни, е осигурена възможност да се провеждат учебни занятия в други сгради и училища. През тази година националното външно оценяване за 7-ми клас ще бъде за първи път по новите учебни програми. Михайлова уточни, че най-много учители в момента се търсят в София, Пловдив, Пазарджик по предметите английски език, математика, информационни технологии, също така и по природните науки. Амбицията на МОН била до края на годината във всяко училище в България да има безжичен интернет, което ще спомогне за използването на модерни ресурси. Уважаеми зрители, в интернет бяха публикувани кадри от прихващането на израелски ракети от сирийската противовъздушна отбрана. По-рано беше съобщено, че Сирия е отблъснала ракетна атака на военновъздушните сили на Израел в покрайнините на международното летище в столицата Дамаск. По предварителни данни няма загинали и ранени, като експлозиите са предизвикали само материални щети. Израелската армия отказа да коментира информациите, че стои зад нападението. Израелските въоръжени сили многократно нанасиха ракетни удари по различни позиции в Сирия. През септември бяха ударени военни обекти в Тартус и Хама. Сирия и Израел формално са в състояние на война от 1973 година. Но въоръжени стълкновения бяха изключително редки преди избухването на войната в Сирия. Убийството на лидерът на Донецката народна република Александър Захарченко е извършено със съдействието на западните специални служби. Това заяви изпълняващия длъжността ръководител на Донецката народна република Денис Пушилин, цитиран от руските медии. Пушилин, драги зрители, подчерта, че терористичният акт е извършен с участието на 5-ти отдел на департамента по контраразузнаване на службата за сигурност на Украина. Анализът на остатъците от взривното устройство е показал наличието на високи технологии, които по-рано не са били използвани от украинските спецслужби. По думите на Пушилин, тези данни сочат, че терористичният акт е бил извършен с помощта на западните специални служби. Той добави, че Русия помага за разследването на терористичният акт. По думите му, органите на реда в Донецките имат разбиране за това, кой е извършил покушението. Един човек беше задържан, който е дал пълни показания. Поясни Пушилин, като подчерта, че задържанът е служител на службата за сигурност на Украина. Припомниме, че на 31 август в резултат на взрив загина лидерът на Донецката народна република, 42-годишният Александър Захарченко и неговият телохранител, а други 11 души са били ранени, сред които с тежки рани бе и министърът на финансите на ДНР Александър Тимофеев. Властите в републиката признаха инцидента за терористичен акт. Уважаеми зрители, Москва и Токио търсят консенсус по въпроса за мирния договор, въпреки факта, че всяка от страните има своите граници. Това заяви говорителят на руският президент Дмитрий Песков в интервю за телевизия Русия 1. Песков каза, че двете страни признават липсата на мирен договор за голям проблем и никой не се отказа от намерението да продължи преговорите, за да постигне консенсус. По думите на прессекретарят на руския президент, преговорите ще продължат. Ясно е, че всяка от страните по силата на вътрешни съображения, поради други причини, има свои собствени ограничения и съществуват свои нюанси в подходите. Но стратегически Абе и Путин са потвърдили намерението си да работят за мирен договор, каза в заключение Песков. Припомниме, че на 12 септември в рамките на пленарното заседание на Източно-икономически форум, който се провежда във Владивосток, руският президент Владимир Путин предложи на Япония да сключи мирен договор с Русия до края на годината без никакви предварителни условия. Специално за агенция ТАС от Японското външно министерство се заявили, че Токио наистина възнамерява да води преговори с Русия за сключване на мирен договор след решаването на териториалния въпрос, като тази позиция остава непроменена. От десетилетия двете страни водят спор за южната част на Курилските острови. След края на Втората световна война архипелагът е бил включен в състава на Съветския съюз. Япония претендира още за редица острови, над които Русия има пълния суверенитет в съответната международна правна рамка и не подлежи на съмнение. Великобритания, драги зрители, не може да наложи санкции на Русия заради случая Скрипал, докато не излезе от Европейския съюз. Това съобщи на членовете на парламента британския заместник министър на вътрешните работи по въпросите за сигурността Бен Уолс, цитиран от световните медии. Въвеждането на нови ограничителни мерки срещу Русия могат да бъдат наложени едва след 2 години, тъй като преходният период на Брекзита ще завърши в края на 2020 година. Прекъсването на санкционната политика на Лондон е свързана с неговите намерения да използва ограниченията срещу Руската федерация съгласно изменението Магницки, което беше прието от властите през месец,
през месец май тази година, поясни още ОАС. Изменението Магницки няма да влезе в сила, докато Обединеното кралство не излезе от Европейския съюз. Експертите от своя страна отбелязват, че сега Обединеното кралство трябва да съгласува ограничителните мерки с обща позиция на Евросъюза, а новите санкции могат да бъдат сходни с американските или дори още по-тежки. Драги зрители, продължаваме след секунди. Уважаеми зрители, темата на разговор в следващите минути съм я поставил последния начин. Европа на нациите, не на брюкселските бюрократи. Надявам се да успеем да се обосновеме следващите минути. Повод, разбира се, за тази тема е събитията от Европейския парламент, събитията в Брюксел от предходните няколко дена. И по-конкретно общо взето, може също така да говорим, диктатурата на Европейския парламент или всъщност битката на премиера Виктор Орбан срещу либералите. Разбира се, една битка, която ще има отражение и в България, и в българския политически елит, предвид предстоящите избори за Европейски парламент. Стои от гост при мен е професор Нако Стефанов. Добро утро, професоре. Добро утро на вас и на вашите зрители. Диктатура на Европейски парламент или битка на Виктор Орбан срещу либералите? Ами вижте, от една страна ние знаем, че особено след като президент на щатите стана Доналд Тръмп, фактически така крепост, бихме казали, на неолиберализма, стана фактически Европейския съюз и Брюксел. В този смисъл това, което ние наблюдаваме, това са именно тази борба между две така основни тенденции, които днес вървят между национал-консерватизма и между тези неолиберални сили, в ядрото на които са така наречените банкстери, т.е. мощни финансови кръгове, които именно стоят и за целият този неолиберален модел от момента на неговото възникване до ден днешен. Докато национал-консервативните сили, това са един също пъстър, достатъчно пъстър така комплекс от политически сили. Несъмнено в основата му също стоят мощни, бих казал, промишлени кръгове. Даже ако щете и част от същите тези финансови кръгове, доколкото неолибералният модел през всичките тези години на практика се провали. Той доведе до една глобална криза. Днес вече се говори, че може би ще има втора вълна или нова глобална криза. Вие как го разглеждате този модел? Като чисто идеологически или по-скоро политико-икономически? Той несъмнено има и своята идеологическа страна, и то мощна идеологическа страна, която включва в себе си, ако щете, и мултикултурализма. Така наречените и това, ценности на Европейския съюз. Да, така наречените ценности, ако щете, джендерните концепции и така нататък. Но преди всичко той е за пазарната свобода. За пазара като основен инструмент на човешкия прогрес. Но на практика може да кажем, че има пълна пазарна свобода в Европейския съюз, като говорим вече за двойните стандарти. За... Не само, че няма пълна пазарна свобода. Пазарна свобода по принцип въобще няма, като се изключи така пазара, да кажем, където баба Пена и... Чичо Иван, да се казва, продават, нали, своите изделия, нали, това, което те са направили. Пазар няма, тук става дума, даже да има някакъв пазар, това е така нареченото олигополистичен пазар. Тоест пазар, който е разделен между различни мощни олигополи и на практика, говорим тук при всичко за развитите капиталистически страни, но това е един олигополистичен пазар, така че в този смисъл това е именно мит. Един мит, който обаче е един основен мит на либералната, неоконсервативната идеология. Защото имате прич, тук има един много интересен синтез между икономическите неолиберални идеи и между така наречените неоконсервативни. За разлика от това, което са национал-консервативните идеи, които са за преди всичко така защита на националните интереси. И поради тази причина ние знаем и лозунга, който издигна Тръмп за нека да направим Америка отново велик. Фактически, днес това, което виждаме в Европейският парламент, тази така отричане, ако щете, борба срещу унгарския премиер Орбан, това е именно
авангардни боеве, нека така да ги наречем, между неолиберализма, между неолибералната крепост Европейски съюз, Брюксел, и между тези национал-консервативни сили, които се появиха в Европа, даже бих казал, може би даже малко по-рано, отколкото даже в Съединените американски щати. Сега, обвиненията срещу тези национал-консервативни сили са, че те са крайни екстремисти, фашисти, нацисти. В същото време седи за тях и Русия. Това е едно от типичните обвинения. Това е много важно обвинение, тъй като русофобията, това е много ключов мит, бих казал, на Запада. Тъй като Запада винаги съществува в противопоставяне с някакъв враг. Той не може да бъде единен, ако няма враг. Тъй като знам, че Запада на практика през целият си така съществуване винаги е имало вътрешна борба и противоречия. На практика тази вътрешна борба и противоречия след Втората световна война, предвид пълният разгром, бих казал, на западноевропейският империализъм, включително, да кажем, борбата срещу колониализма, която се развива в страните от така наречения Трети свят, доведе до това, че той загуби онази водеща роля, каквато имаше до Втората световна война. Тук имам предвид и, ако щете, и Великобритания, и разбитата в победената войната Германия и така нататък. И от тук единство се получи до толкова, доколкото това единство го създадаха Съединените американски щати, особено чрез такива организации като НАТО, но ако щете даже Европейският съюз, започнал като едно обединение за въглищата и стоманата, трябва да кажем, че в основното му пак седи инициативата на Съединените американски щати, те даже това не го крият. И това се в англосаксонската преса отдавна има информация по тези въпроси, говори се по тези неща. Но така или иначе, едно такова единство беше постигнато. Но днеска ние забелязваме, че вътре в самите Съединени американски щати тази борба между национал-консервативните сили и глобалистките, така наречените неолиберални, неоконсервативни сили се засилва и това доведе до разцепление не само вътре в елита на щатите, но и до наблюдаваното днеска разцепление в елита на Западна Европа, на Брюксел. Бившата администрация на демократите ще бъде ли напълно отстранена и всъщност... Но това зависи от предстоящите избори. Това зависи до голяма степен от предстоящите избори, макар че и те няма да решат окончателно въпроса, независимо в каква посока. Но те също ще повлияят, на събитията в Европейския съюз, определено. Споменахме Русия преди секунди и като основен фактор, който бива обвиняван във всички тези движения, като партията на Орбан, като Северната лига и така нататък. Всъщност, бившата администрация на Обама, те тласнаха Европейския съюз в тази русофобска риторика. Сега, при тази администрация, при тази политика на Тръмп, тази русофобска риторика обаче продължава. Продължава и то, даже напротив. Не, тук става дума не само за риторика, тук става дума за цяла една хибридна война. Остана спечелението, че щатите работят и по двете направления в рамките на Европейския съюз. На практика, това е мое мнение, но аз смятам, че в крайна сметка има сили в щатите, които биха искали наново да обединят Запада на фона на тези пукнатини, които се появиха, и като едно такова лепило да се използва русофобството, да се използва като лепило за следване, да кажем, на западните елити. Ще се получи ли не, ще предстои да видим това нещо, но така или иначе, онази политика, която поведе днешното ръководство на Руската федерация, на една защита на национални интереси, фактически до голяма степен тя импонира на тези национал-консервативни сили. И от тук, ако щете, даже самият Путин може да го наречем в известен смисъл национал-консерватор. В известен смисъл. Естествено, не може да има пълен паралел между национал-консервативни сили и това, което е в Западна Европа или в щатите, с това, което е в Руската федерация. Един такъв паралел ще бъде неверен. Но някаква степен на покриване може да се открие и от тук може би и тази притегателност, ако може да кажем, на Русия в днешният си формат за национал-консервативните сили, ако щете и в щатите, ако щете, да кажем, и в Западна Европа. Какви са вашите наблюдения върху политиката на Виктор Орбан и неговата партия в Унгария? С какво той предизвиква толкова възмущение от страна на някои бюрократи в Европейския парламент? Вижте, какво той ги ядоса, реално според ясно вас? Ясно поставяне на националните интереси
над всякакви интереси на тези глобалистични финансови кръгове. Може ли да дадем пример, професор? Веднага погледнете като един така инструмент на тези глобалистични неолиберални кръгове, това е Сорс. Това е един техен ключов инструмент, отворено общество, което действа в, бих казал, глобален мащаб, но особено силно, да кажем, в страните на Европейския съюз. И знаете, че Сорос е унгарски еврей. Да. Тоест, той е... Но това, което реално но той Орбан... беше изгонен. Фактически, да, това, което направи Орбан, той изгони Сорос. Да. Доколкото той обяви, че Сорос се бори срещу унгарските национални интереси. И тук той не направи никакъв компромис. Изгони фактически отворено общество от Унгария. Той осветли доходите и паричните потоци на да, всички той тези намери, НПО-та, бих казал, той но... намери онези... онзи подход, по който... Чисто той, демократичен. Чисто демократичен, за да не го обвиняват, въпреки, че има много обвинения в авторитаризъм и така нататък, но намери, дето се казва, подход да изолира подобни сили в Унгария. Именно да ги изолира. Не казваме, че той ги е победил и така. Да, и ги е вкарал в затвора. Да, не, не, не. Това, той става дума, че за една, бих казал, такава изолация, която той успя да направи чрез именно такива... как да го кажем, информационни средства, да, психологически средства, да покаже, да суме, да покаже как политиката, действията на подобни сили работят срещу националните интереси на Унгария. Трябва да кажем, че той друга страна, този модел, който се построи в момента в Унгария, става дума за икономически, социално-икономически, да, даже бих казал, модел, се оказва успешен. В известен смисъл той преодоля най-сериозните компоненти на това, което наричаме неолиберален модел. Той вкара в някакъв момент държавата там, където е необходимо, но не каква да е държава, защото ние може да имаме една неолиберална държава. Той фактически засили ролята именно на тази национал-консервативна държава и модела проработи. И това е особено опасно за тези глобалистки сили, тъй като модела проработи. Днес, ако погледнете, Унгария е една от добре работеща икономика и създава оптимизъм на базата на постигнато до сега, създава така един оптимизъм, една перспектива за гражданите на Унгария и от тук и неговата подкрепа. Да. И с това той е също опасен. С тази подкрепа и с този всъщност, модел... унгарците подкрепят неговата политика. Да, подкрепят неговата политика и то в своето мнозинство. Да, несъмнено, като всяка една политика, тук си има, може би, някакви крайности, някакви неща, които... Разбира се, има и партии, които са негова опозиция. Има и опозиция, и както трябва да кажем, и от дясно даже има опозиция, и от ляво той има своята опозиция. Но между опозиция. Другото, дори опозицията и управляваща партия Фидес в Унгария по основните водещи въпроси за унгарската държава, те са на едно и също мнение. Ето това е също много важен момент, че като че ли в унгарското общество се създаде един консенсус по основните, по основни въпроси. Примерът с темата за мигрантите. Да, по националното развитие. И с това даже Орбан е опасен. С този консенсус, който той постигна, тъй като когато вие имате консенсус, не работят, да кажем, такива механизми на отворено общество, като знаем там цветни всякакви революции. Това и други е много интересно, подобни. Което казваме, професора, защото излиза, че общото мнение на един народ по даден проблем не бива зачитано от Европейския парламент. Ами, унгарците казват, например, ние не искаме мигранти в нашата държава, казват го с огромно мнозинство. И веднага и бива размахана санкции, пръчката, да. И санкциите. Пръчката, срещу... почва деца казва санкциите и пръчката. Е, ако още един народ няма право, една нация, ако няма право на глас в Брюксел, то тогава за каква демокрация, за какви свободи може да говорим, за какви ценности може да говорим на едно общество? Тук веднага опираме до модела на самият Европейски съюз. Знаем, че на времето генерал Дегол говореше за Европа на нациите. Т.е. той говореше за една обединена Европа, една Европа, която е преодоляла вътрешните си конфликти, не дай Боже войни, но това той го виждаше като Европа на нациите. Докато трябва да кажем, че неолибералният прочит на обединена Европа е съвсем по-различен. Той я вижда като една иерархична структура,
Докато Европа на нациите, все пак това е една хоризонтална структура, да, където нациите намират консенсус в търсенето на своят общ път. Но намират консенсус. Докато неолибералният прочит на европейското обединение, това е една иерархична структура, на върха на която даже стоят сили, които от никого не са избирани. Защото ако погледнете, да кажем, начина на формиране на ръководство на Европейския съюз, тук като че ли има доста голямо отстъпление от основният принцип, нали, демократичен, че те трябва да бъдат обект на избор. И на избор на официални, така, на легитимни, на легитимен избор, какъвто на практика няма. И от тук едва ли не Европа виждаме като Европейски Съединени щати. Ето това е едно огромно различие на модела и определено може да кажем, че когато се говори, че нали, такива национално-консервативни сили, сили като Орбан и така нататък, те са антиевропейски, аз не бих се съгласил напълно с това нещо. Просто те виждат Европа по един различен начин, а не, че те са против някакво обединение, против обединението на Европа, при което обаче забележете едно обединение на Европа, както говореше и генерал Де Гол, от Атлантика до Урал. Тоест това обединение, което е имплицитно включва в себе си и Русия, добрите отношения с Русия, нека така да кажем. А според мен глобалистските сили особено се страхуват от такъв момент. Да не се получи именно една такава съединение, бих казал, между Руската федерация и Европа. Добре, този Европа. Вавилон, който представлява в момента Европейския парламент, всъщност рухва ли? Подкопани ли са неговите основи вече? Аз не бих казал, че не бива да се бърза тук. Не бих казал, че са подкопани. Ние затова казах, че в това, което наблюдаваме, са по-скоро авангардни, а не ариегардни боеве. Тоест, върват такива тенденции, но нещата, както виждате, да, нито в щатите, нито в Европейския съюз са решени. Ще сме свидетели и това, че не са решени тези проблеми, се виждат, ако щете, даже от това русофобство, от тази война хибридна, която се води срещу Руската федерация. Защото това не е в интерес, вижте. Погледнете, войната срещу Русия не е в полза на Европа. Тя страшно много губи. Да. Страшно много губи от тая търговска хибридна война срещу Русия. Тя изключително много губи и трябва да кажем, че един от най-губещите в това отношение, това е именно нашата страна. Добре, Европа на нациите, възможно ли? Осъществимо ли е? Ами, аз смятам, че напълно осъществимо е една такава Европа на нациите, където са преодолени именно тези антагонизми, които на времето доведоха до две световни войни. Европа на нациите, това обаче означава и какво? Европа на истинската демокрация, на народовластието, както казваме ние. Европа на народовластието, защото всеки един народ, даже в защита на националните си интереси, е готов на търсенето на компромиси, на консенсус отпред, да кажем, военните действия. Защото знае, че в случай на военни действия, тези, които ще пострадат, са именно хората от народа. Да. В този смисъл, една Европа на истинското народовластие би определено не просто е възможна, а това трябва да бъде и основната цел. Тя трябва да бъде и това е и бъдещето, перспективата на Европа. Особено на фона, виждате ли, на тези, бих казал, и геоклиматични, и геодемографски процеси, където относителният дял на европейските народи в световното море намалява. И то намалява всекидневно и всекичасно. И от тук пък и другото желание да се запази идентитета на тези народи. Това, което чрез идеологията на мултикултурализма глобалистските кръгове искат да преодолеят. Тъй като този идентитет на тези европейски народи, той е бил и до ден днешен, той е в основата на прогреса. Не само на Европа, като континент, но и, бих казал, на света, тъй като до сега ние знаем, че най-голяма част от това, което ние наричаме най-малко научно-технически прогрес, но ако щете даже социален прогрес и идеен прогрес, е резултат на умовете, на ръцете на европейските народи. Днеска ние наблюдаваме как Азия се възправя,
Африканския континент, между другото, в социодемографски смисъл, там буквално имаме един взрив. Т.е. натежава ролята, мястото на пространства, социокултурни пространства, които до сега като че ли бяха в задния двор. За да не се получи днес пък самата Европа да се окаже в задния двор, е много важно именно това нещо. Тя да се опре на това, което била до сега нейната основа. Националният идентитет, защитата на националните интереси, в рамките на тази защита, търсенето на консенсус, избягването на антагонизмите, и най-вече това, което бих казал, създаването на системи на истинско народовластие. Да, разбира се, професоре, Полша и Чехия застават твърдо зад Унгария в битката с Брюксел. Те няма да подкрепят и ще блокират всякакви опити за санкции на Европейския съюз. Трябва ли България да се включи в тази битка? Трябва ли България също да застане до Полша, Чехия и Унгария срещу Брюксел? Тук отваряме една скоба. В българския парламент партия Воля инициира подписка, включи се там и партия Атака. Също подкрепихме ни от партия Атака тази подписка. Интересното е, че се включиха отделни лица от ГЕРБ, май от БСП, ако не ме лъжи памета, също има тук там е по едно-две лица, които също подкрепят тази подписка. Трябва ли в крайна сметка и българското правителство и премиера Бойко Борисов да излезе и да застане и да заяви своята подкрепа към Унгария, заедно с Чехия и Полша? Вие знаете, че при време Орбан беше тук на гости в България, явно с една такава идея, тази Вишеградска четворка, която знаем, да стане може би петорка, но за съжаление български политически елит все още не може да се еманципира. Страх ли ни е някакси от... Определен страх да бъде еманципиран, да изяви така един собствен глас. Но не е ли сега най-подходящото време, не е ли сега най-подходящия момент това нещо да се случи, да излезем и да кажем, ето ние заставаме? Вижте, това време даже ние определено закъсняваме, защото ние виждаме, че каквото става в Европа, в Европейския съюз, тези политики на двоен, на троен стандарт, така нататък, отекват най-негативно именно в България. Не толкова даже нито в Унгария, нито в Чехия, нито в Полша. Именно защото те умеят, създали се даже вече разбирането и, бих казал, очакването на противниковите сили, айде да кажем, на партньорските им така сили, които се борят срещу подобно защита, очакването, че ще има такава политика. За съжаление, български политически елит за всичките тези години, откакто сме в Европейски съюз, пък и отпреди това, не успя да създава една такава настрой, ако щете, срещу онези, които биха се противопоставили на такава политика, че от България може да се очаква такова нещо. Тоест, България за сега е една до голяма степен безгласна буква. А това нещо, което трябва да променим. Добре, професор, тъй като напреднахме във времето, само за две последни изречения ще ви помоля. Все пак днес е и първия учебен ден. Над колко? 60 000 ученици тръгват за своя първи клас, за своя първи учебен ден. Едно обращение, ако може. Все ами, пак, можем да ги поздравим децата с този пръв учебен ден и да им пожелаем здраве, успехи в училище и да обичат България. Мисля, че това е най-важно. Аз разчитам на родителите на учениците, които да им помогнат да научат истинската история. Ами аз разчитам, че и нашето училище ще почне, да се казва, действително да възпитава патриоти на своята страна, тъй като, за съжаление, повлияни пак от тези концепции, да, като че ли това възпитание, патриотичното възпитание беше така малко оставено на страна. Добре. Така че нека да им пожелаем здраве, успех и обич към България. Благодаря ви, професоре. Благодаря също. За това гласуване и за интервюто, което ни дадохте. Ние, уважаеми зрители, с последващата тема именно по която ще говорим, разбира се, политиката в сферата на образованието и точно какви са приоритетите на Коалиция Обединени патриоти. След броени минути студиото ще бъде професор Станислав Станилов, народен представител от Коалиция Обединени патриоти, а ние продължаваме с коментар по повод днешния ден, първи учебен ден, с коментар на председателят на парламентарната група на Обединени патриоти, Волен Сидеров. Волен Сидеров поздрави учениците за първият учебен ден. Той заяви, че за него е много по-важно това, което изучават децата. Трябва да се изучава обективно историята. Османското иго трябва да се обясни така, както е било с насилственото ислямизиране и геноцида, който е извършван върху християнските народи, подчерта Сидеров. Това, което учат децата, е за мен много по-важно, защото е голяма разликата, дали ще прочетеш в учебника, че
Левски е някакъв едва ли не бандит, който го преследва турската полиция, имаше такива текстове, че цар Симеон Велики не е всъщност свършил нищо значимо през своето царуване и подобни недомислия ги имаше в учебници. Че османли и българи са живели заедно, танцували, пели в едно пълно съгласие. Има такива текстове в нашите учебници и това е ужасно вредно, защото се създава една грешна картина за нашата история. Аз не казвам, че трябва да се поощрява, да се изучават конфликтите между народите и държавите, каквито сме имали през десетилетията и войни и всичко, но трябва да се изучава обективно историята. Османското владичество тук, властта и игото на Османската империя, трябва да се обясни такава каквато е била. С насилственото исламизиране, с геноцида, който е извършван върху християнските народи, не само българския, с унищожаването на една цивилизация до тогава водеща в Европа, начало с Константинополската империя и Източната Римска. Всичко това трябва да се изучава, както и трябва да се изучава истинския происход на българите. Ние сме потомци на тези народи, които са били наричани траки, мизи, скити и така нататък, с много имена през вековете. Ние сме техни потомци. Ние сме по тези земи не по-малко от 8000 години. Затова вече има, освен археологически артефакти, има и ДНК международни изследвания, които показват, че нашите генетични параметри са сходни с същите с населението, което е живяло тук и което е оставило, например, най-старото обработено злато в света, Варненския некропол, преди 7500 години. Тези неща трябва да започнат да се изучават, защото иначе българският младеж израства с като едно загубено дете в гората, не знае какъв му е корена. Има 17 теории за происхода на българите. Представете ли, все едно вие да имате 17 двойки родители. Абсурд. Ние трябва да учим истинската история и тя е, че ние сме потомци на древна цивилизация, която е дала своето, оказала е влияние върху цяла днешна Европа и това е истината. Ние сме държавотворчески народ. Държавотворчески народ означава, че сме създавали държави и сме учили другите на цивилизации, ние българите. Как се наричали през вековете е друг въпрос, с различни имена. Ма те и другите държави, народи, и другите народи се ги наричали с различни имена. Само, че всеки един от тях те са умял през вековете, особено с 19-ти, да си създаде теория за собствения происход. Това липсат нашите учебници и аз лично съм ангажиран да работя по този въпрос. Как ще стане точно с нови учебници, с нови текстове в тях, с премахване на това, което под влияние на соросоидната мрежа тук в България беше наложено още от 90-те години, да се изучава, че всъщност няма значение от какъв происход си, дали си българин, дали не си, дали си смесица, мултикултурализъм и така нататък. Всичко това, на това трябва да се сложи край, за да знаем ясно произхода си, корените си и да имаме самочувствието на стара цивилизация. Какво трябва да бъде направено, за да бъде върнат респекта към учителската професия? Това е свързано с поощрение и санкции. Например, да се санкционират всякакви прояви на нихилизъм в училище, да се върнат ученическите униформи. Защо не? Те може да са красиви, добре направени, да ги има. Има ги по цял свят, има ги в колежите на Запад. Защо тук да няма униформи в училище, така както имаше по наше време? И това беше добре, защото ти си част от една общност, която трябва да се знае, че с елемент на дисциплина израства. Младият човек трябва да знае, че без дисциплина, без самоотговорност няма как да стане пълноценен човек. Иначе от момента има едно разглезване, особено пред днешното социално неравенство. Деца на по-богати родители демонстрират лукс, другите нямат такава възможност. Създават се такива комплекси, създава се една психологическа, един дискомфорт в децата. А когато всички са с униформи, и богатия родител, и по-бедния, детето му ще изглежда еднакво. Има още доста неща, които могат да се
направи така, че учителя да бъде с авторитет. И заплащането им трябва да бъде добро, и изискванията към самия учител да бъдат. Да се спре с това, да кажем, например, пак се връщам към историята, защото това ми е болна тема. Не може да има 5 учебника по история. И директор на училището да избира по кой да учи. Ти не можеш да имаш 5 истории, не можеш да имаш 5 двойки родители, имаш една. Значи, трябва да има един учебник по история, той да е одобрен от Министерство на образованието и да се учи по него. А не което издателство реши или с лобизъм си вкара учебника, той и ти да четеш най-различни интерпретации на история. Това е вредно. А самия учител също трябва да работи за своя авторитет. Ако той се държи както трябва, с достоинство и внушава авторитет, той ще бъде уважаван. Комбинация от държавни, от административни мерки и създаване на едно поколение учители, които да наистина се гордеят с тази професия, а не да отбиват служба. Вие какъв ученик бяхте? Аз бях добър ученик. Даваха ме за пример на моите съученици. И същото време участвах и в махленските игри. Гледах да спазвам баланса между уличните прояви и доброто учене, което никога не ми е било проблем, защото винаги съм бил с много добри показатели в научаването на уроците. Но, много голямо но, училището не е нещо, което трябва да научиш един урок, заради това, че ще изпитат, и след това да ти е все едно. То трябва да ти даде подтик да мислиш, да се саморазвиваш. Това го нямаше много и в предишните системи и сега. Знаеш, че трябва да усвоиш материал, да го изпееш там пред учителя и да ти пишат оценка. А всъщност най-главното е да научиш малкия, младия човек да мисли сам. Защото той така или иначе ще почне да се пита и да търси въпроси за другото, което е много важно и не се прави. В днешните училища и предишните не се учи най-важното нещо. Какво е човек, какъв е смисъл на човешкия живот? Има ли Бог? Т.е. вероучението трябва да се върне като закон Божий, за което настояваме отдавна аз и моите колеги от Атака, но все някакви спънки има за това. Вероучението трябва задължително да се върне. Разбира се, който не е православен, не е задължен да го учи, но децата, които са българчета, християнчета, да учат за създаването на света, за отношението Бог-човек още от малки. Тогава вече те ще отговарят на много въпроси и съм убеден, ще имаме много по-малко младежи, наркомани, агресивни и прочее, каквито виждаме. И за финал, вашето пожелание към учители и ученици за първи учебен ден? Към учителите да учат децата да мислят със собствения си мозък, не да бъдат папагали, които повтарят един заучен материал. А към децата да не се страхуват, да развиват в себе си желание за повече знания, независимо дали това се учи в училище или трябва да го намериш някъде другаде, да непрекъснато да искат от себе си повече и повече. Именно за образование ще говорим в днешния ден. Уважаеми зрители, студиото на Добро утро България, при мен е професор Станислав Станилов, народен представител от коалиция Обединени патриоти. Добро утро, професоре. Първи учебен ден, 60 000 са учениците, които за първи път ще прекрачат прага на класната стая. Какво трябва да им пожелаваме на тези деца? Какво бъдеще ги очаква предвид сегашната система, икономико-политическа? Значи ние не бива да казваме на децата, че ги очаква лошо бъдеще. Да се обърнем към техните родители. Аз обикновено много пъти съм участвал. Днеска по едни определени причини трябваше да бъда в 133-то училище. Там съм поканен, обаче няма да успея да отида, че имаме ни финансови отчети да правя през това време. Но винаги казвам на децата едно и също. Ако имате. Ако един ден пораснете, имате пари, имате имоти, имате автомобили, имате, както се казва, от консумативна гледна точка всичко, това нещо могат да ви го вземат. Могат да ви вземат и парите, могат да ви вземат и собствеността, могат да ви ограбят и така нататък. Това, което имате в главите си, вие никой не може да ви го вземе. Това е безценно богатство, което е непреодолимо, недокосваемо отвън. И затова с него винаги може да просперирате в живота, да оцелеете, да напредвате и така нататък. Което е истина. За училището, за нивото на образованието е трудно да се говори по простата причина, защото зависи пряко от семейната среда.
След това зависи от обществената среда. Няма как да се убедят децата, че трябва да се учат, да се учат, да се учат, след като, например, телевизии, медии и прочее, прочее, непрекъснато ги занимават с това, кой спечелил от лотарията, кой с един удар направил богатство, кой решил проблемите си с пистолет или с юмрук и така нататък, и те да смятат, че в цивилизования свят, в този свят, който ние живеем, е толкова цивилизован, че този, който с ум напредва, е прави. Но това е проблем, който споменавате, който не е само в нашето общество, това не е явление, което... Ние, това е поначало неолибералното общество, което е такова. Значи, първо, как да ги обучим да спазват, че законът трябва, лош или добър, трябва строго да се спазва, след като гледат навън, че не се спазват законите. Как да убедим, че обществото ни трябва да е справедливо, като то по принцип е несправедливо, като по принципа на корпоративността то е несправедливо. Връщам ви на вашите думи от преди няколко секунди и казахте, че това, което има в главите, никой не може да им го отнеме, никой не може да им го открадне. Какво обаче ще им влезе в главите? Еми, това зависи от първо от тях, от това как пак от родителите им, как са ги възпитали, зависи от самите тях, каква воля и желание имат за познание. И най-сетне зависи от учителите. Но и учителите зависи от цялото общество. Професор, прощайте, но какво поколение ще расте, което ще знае за 500 години турско присъствие и съжителство? Еми да. И изюдена е представата за история. Историята е учителка на народите, само че никой не се слуша от тези народи, не слуша учителката. И винаги историята служи за различни цели. Къде политически, къде економически и така нататък. Историческото право по принцип е несъобразяемо в обществото. На историческото право, даже и в юстицията, не го имат предвид. Затова е много трудно да убедиш децата в историята, кое е справедливо, кое не е, кое решение е било правилно и кое не е. Като говорим, примерно, говорим за скоро на 24 май и държах слово в Народното събрание, като говорим за просветителите, за кирилицата, за старобългарската литература, за тези постижения, ние забравяме, че по това време царете, болярите, богатите хора са създавали условия за книжовност, грижили се за тази книжовност, което днеска се прави само формално. Вижда се какво е положението и във висшето образование, и в средното. Не, ние да погледнем само състоянието на родните ни библиотеки, състоянието на читалищата и там, където все още се съхранява някаква документация. Не мисля, че това някак си изглежда като... Да, така е. И народната библиотека тече покрива, едва дадоха пари за ремонти, изобщо трудна работа. Навсякъде едно и също. Но това също е следствие от състоянието на обществото и обществените нагласи. Ако обществото няма нагласата, познанието да е на първо място, то не може да бъде на първо място. Каквито и старания да правят учители, преподаватели, такива дейци на културата и прочее, и прочее. Въпреки това, обаче, искам да кажа, че е много важно, че у българина българина не го е напуснал този дух на познанието, на духовно. И въпреки всичко продължаваме да печелим медали, продължаваме да печелим олимпиади, наши всички деца тези медали, по цял свят. Всички тези медали и награди са много добър фактор, много добър знак. Проблема е в това, че първо, те са дело на индивиди. Учителят в училището, който е направил кръжок математика, физика, химия или биология, благодарение на неговото старание, на неговия дух, на неговите усилия, това става. Второ, тези деца, които печелят наградите, тези деца, които са даровити, талантливи, те отиват да учат, всичките отиват да учат в чужбина и не се връщат. Те остават там, с което подхранват интелектуалната мощ на други нации, на други общества. Разбира се, БАН за тях никога няма да бъде привлекателен. БАН не може да бъде привлекателен поради ниското заплащане. Главно. Да. Главно. Предимно. И освен това и поради хаоса, който цари в тъй нареченото познание, където фундаменталните дисциплини не се ценят. Професоре, не знам доколко ще сгреша с този въпрос, но когато говорим за история, когато говорим за литература, сега не може някой да ми каже, че граф Монте Кристо, например, е произведение, което е много по-важно от някой български писател, творец и така нататък. Просто няма как да ме убеди, който и да е от МОН или от министерството.
През тази призма, не е точната дума, но не трябва ли някакси да засилиме шовинизма или патриотизма или национализма, така че да се възроди това? Значи шовинизъм... Не, шовинизъм го казвам, използвам тази дума, защото... Много различен от патриотизма. Да, да, това е безспорно така. Но от национализма. Това чуждопоклонничество някакси, видите ли, американския писател, английския, винаги ще си остане по-добър в нашото мислене. Не. Това е абсурдно. Значи корените на чуждопоклонството лежат в възраждането и след освобожденския период, когато българите разбират, че са страшно изостанали, което е верно. Българският градски живот, който сътворява елитарната култура, е бил на необикновено ниско ниво и са били положени огромни усилия да се урбанизира нацията, да се вдигне нивото, да не се базираме само на народната култура, да се базираме, да създадем наша елитарна култура с композитори, с художници, добре, с литератори. Добре, значи ние в момента България имаме тази основа, върху която да стъпим. Имаме, разбира се, ние имаме тази основа и има една друга трудност, че един малък народ в един малък народ не може да издържа на базата на свободния пазар своите културни дейци, своите учени и прочее, винаги трябва да се гледа как е навън. Тоест, на малките народи, които имат тези ограничения, че един писател, например, има аудитория, която произлиза от 5-6-7 милиона души, и друг писател, чиято аудитория произлиза от 60-70-80 милиона души, това е много различно. Тоест, държавата трябва да подкрепя с усилия, организирани усилия тези хора. Както това ставаше при комунизма. Аз винаги съм казвал, че ако имаше някаква правилна политика при комунизма, тя беше тази, че в комунизма се подкрепяха дейците на културата, като много усилено. Тодор Живков имаше лично отношение към това. Той подкрепяше и техническата интелигенция, много добре се знае кои бяха там. Професор Иван Попов беше член или кандидат член на Политбюро, не помня, и така нататък. Сега това не става, това няма такова отношение. Към още един аспект искам да поговорим в следващите минути. Политическа партия Атака от години говори за вероучение като задължителен предмет в българската образователна система. Аз съм бил винаги член на тази комисия по образование и наука. По едно време беше даже децата, младежта, спорта беше и то беше вътре. И винаги сме внасяли, почти при всеки мандат сме внасяли такива предложения да се изучава вероучение. Тук лидерът на Атака в Волен Сидеров в едно интервю, което тук що гледахме, говори за вероучението. Значи вероучението трябва да се въведе, но трябва да се въведе като свободно избираемо. Който е православен и който иска да го учи, го учи. Другите могат в този час, в такива часове, да учат история на религиите и друга вяра и каквото си искат. А защо е важно това нещо да се осъществи? Ами защото то подкрепя културния модел, който е създаден в Европа примерно от 1000 години насам. Проблемите в проблемите за, особено за морала, честността, почтенността, пороците и прочее, тези неща се разглеждат и са рамкирани от православната вяра, от християнската вяра, са рамкирани в продължение на 2000 години. И затова вярата трябва да се изучава, не само да се изучава, а този, който има вътрешна необходимост и който наистина вярва в православния Бог, трябва да има възможност още от малък да получи познания по догматиката, молитви и така нататък. Това обогатява личността. Независимо от противоречията с рациото. Рационалният човек е буржуазният човек. Той вярва само в себе си и в собствения си разум. Изведнъж, сега през последните 20-30 години, изследователите показват, че човешкия разум е несъвършен и не всички мъдрости, не всички въпроси на мирозданието са достъпни за неговия ум. Повдигам темата за заплатите, професоре. Искам да цитирам и от Плана Сидоров, където сектор образование е доста сериозно засегнат. Разбира се, една тема, която партия Атака от години има позиция. Защо искам да поговорим за български учител? Защото тази година, наистина през 2018 година, имаме промяна вече в заплащането относно учителските заплати. И все пак, няколко изречения, български учител от възрожденските времена е бил сред първите авторитети на нашето общество. Колониалният период унизи неговия статут и достоинство. Политическа партия Атака е за издигане отново на авторитета на български учител чрез подобряване на неговия социален статус. Удвояване на средната заплата за сектора, държавно финансиране на квалифицирани и преквалификационни, да се изкарат повече курсове чрез държавна намеса, съвместни семинари и така нататък. Дълга няма да задълбавам, драги зрители. И все пак,
Определено тази година за първи път имахме промяна, 10% увеличение в учителските заплати. Значи управляващата партия, основната партия, която управлява, ГЕРБ, успяха, обществото успя да ги убеди, ако мога така да се изразя, че наистина в образованието неща трябва да се промени, трябва да се почне от заплащането и тогава да продължат в изискванията и условията за образованието. Но аз искам да кажа още нещо, че това нещо не може да се прави на парче както се прави и не бива да се прави, то трябва да бъде нещо цяло, тоест изследователската наука, висшето образование, средното образование, основното образование са едно цяло неразривно свързано. Не може професора в университета да получава заплата, колкото получава учителя в гимназията или в основното училище. А сега в повечето университети така излиза. Така излиза и сме говорили много пъти за заплащането на учените изследователи в БАН, както и в университетите и така нататък. Това трябваше да върви в цялостен блок и да има една разнопоставеност на заплатите. Има страхотни аномалии, професора, в това. Има служител в БАН, чиято заплата е равна на тази на хигиенистката. Да, така. Но пък има, сега ще кажете, други има хора и мнение, ще кажат, добре, да има професори в частните университети, чието заплати са равни на народните представители. Има и такива, които, както казахте вие, професори в Софийския университет, чието заплата е равна на младши учител с стаж от половин година. Защото частните университети... Е брутално разделяне. Още това е в основата. Частните университети са търговски дружества на практика. А не може да... Духът не може да бъде измерен в пари. Не по-малко от 5% за образование от бюджета, професора. Възможно 5%. Огромна е тази цифра, но предвид състоянието, в което се намираме. Ами парите, например, за култура са 0.5%. От брутния продукт. А после се сърдим, защо е положението такова? Това е положението. 0.5%. Не само образованието има културна характеристика. Културата и просветата не са нещо разделено. Независимо, че има отделни функции. Това е нещо цяло. И по тази причина на тази страна от нашето битие трябва да се гледа като на нещо цяло. И ако се вдига нивото и на заплащане, и на условия за труд, което също е изключително важно, това трябва да става общо, а не бива да се позволява да се конкурирате, за да противоборстват отделни гилдии. Това лежи в основата на едно принципно управление, едно системно управление. А не управление ръчно. Винаги имам едно предложение на политическа партия така, което много ми е харесвало и години наред го повтарям. Това е учебниците и учебните пособия за основните и средни училища да се освободят от данък добавена стойност. Ами, бърза, лесна, законодателна промяна. Значи има страни в Европа, където те са освободени. Даже са освободени в Германия, са освободени данък добавена стойност. Мисля, че детските дрешки, играчките в детските толкова ли много ще навреди това на бюджета, ако освободим учебниците 20%? Значи няма да навреди на бюджета кой знае какво, ако има прогресивно подоходна данъчна система и много богатите хора плащат много повече, отколкото бедните, този данък общ доход, който там се нарича корпоративен данък за фирмите, но това нещо при корпоративната държава много трудно може да се получи. Даже нашите финансисти и Влади Горанов, и другите твърдят, че ние в данъчната система сме по-напреднали от Европейския съюз и те един ден ще ли да дойдат при нас. Тоест, ДДС върху всичко, лекарства, храни, играчки, учебници и прочее, вече е 20%, което на практика не може да бъде. Добре, и това няма да стане. Нека да започнем дебат, процедура за поне за намаляване. Ами ние сме го предлагали. Ние сме предлагали различни. Имаме в тази посока по отношение на данъчна система и така нататък. Имаме различни предложения, които винаги са били отхвърлени и то с гласовете и на БСП, и на ГЕРБ. И тук към, развива се, училища, към учебници, учебни пособия, винаги може да говорим за храните от първа необходимост, за лекарствата. Разбира се, голямата кошница и прочее. Социална например, политика, в Унгария, пак вездесъщия Виктор Орбан, който от всички страни сега търпи всякакви критики, и, например, обложи големите търговски вериги с 11% извареден данък върху печалбата. За 2-3 милиона в хазната, защото на практика, както ние сме го казвали много пъти и Волен Сидоров е имал специални предавания за това, да. Те генерират огромни печалби, които пари не се инвестират в България, се изнасят навън.
Не помня какво беше, 28 милиарда или нещо от този род беше годишно. Аз не ги помня тези цифри, но това е безспорен факт. И когато имаше в едно от народните събрания предложение за да се първо да се задължат с предимство да купуват от българските производители и второ да им се наложат извънредни такси, и те стана голям скандал там в тази комисия. Те дойдоха с юристи, с адвокати, с всякакви да доказват, че сме нарушавали конкуренцията. Ами като титулят и на граница. Да докажат, че всъщност корпорацията е над държавата и закона. Това е така. Има даже книги написани. Казва, има разни статии. Корпоративната държава и нейното значение и смисъл. Корпорациите управляват. Понякога такива като мен е законодателната власт се чувстват просто като и колониални чиновници. Това колело трябва да се преобърне. Просто не може да продължава да се върти. Това колелото може да се преобърне само ако народа го поиска. В Унгария народа го поиска и изведе такъв министър-председател, такъв лидер, който да го прави и го прави. Докато си говорим за тези неща, аз си спомням преди предното ли, по-предното ли Народното събрание, няма значение кога, по предложение на Никола Александров, ваш колега, народен представител тогава от партия Атака, всъщност той предложи 20% да върху ВЕИ-тата. ВЕИ сектора, един сектор, който Народното събрание, краде брутално от България. Народното събрание гласува за почти пълно мнозинство и Конституционния съд го отмени. Това са корпорациите. Това са корпорации. Добре, кратки коментари. В крайна сметка говорихме за начално средно образование, но пък трябва да поговорим и за висшето образование и качеството, което предлага то. Започвам с един друг проблем. Много малко време ни остана за разговор, но пък в крайна сметка някак си не ми звучи нормално да имаме, например, към 75 000 места в родните вузове, пък да имаме 60 000 студенти. Значи това е първата причина, това е демографски. Приблизителни са цифрите. Това е всъщност демографския пад. Демографския пад не произхожда само от раждаемостта, той произхожда предимно от емиграцията. Значи младите хора отиват да учат там, на Запад. Младите хора остават там, на Запад, и затова ние нямаме, тук нямаме ресурс, нямаме човешки ресурс. Иначе, ако, що се касае до качество на образованието, ниско е качеството в много от частните университети и оттам се прехвърля, че е ниско качество и държавните университети. В края на краища в определени университети ръководството са превърнали в търгаши. Значи, първо, държавата ти дава глобално една шапка пари, която ректора и неговото ръководство на университета, начало с ректора, ги разпределя. Какво иска академичния съвет от ректора? Академичният съвет иска заплати. Да. И по тази причина другите ресурси са забравени. Важното е да се попълнят заплатите, а самия ректор не отговаря пред държавата за нищо. Той би трябвало да отговаря за качеството. Би трябвало да отговаря как се харчат парите и така нататък. Какво ще стане сега в новия закон, промените в закона за висшето образование, аз не мога да кажа, но има някакви нагласи това нещо да се промени. Ще го видим как. Въпреки че радикални мерки не могат да се вземат, обикновено приемат ги и с дребни фактори ги обеззъбяват, стават без зъби. Давам ви пример от Софийския университет, факултети като физика, химия, висша математика. Там са фундаменталните няма студенти, празни са професорите. И няма, защото първо, студентите, които имат такива способности, учениците отиват да учат на Запад, което го казах. И второ, защото заплащането е много ниско, а пък това са много тежки дисциплини, те изискват целия живот. Както всяка наука, независимо дали е хуманитарна или природна или техническа дисциплина, всичко това изисква изключителни усилия, изисква целия живот. А обикновено неолибералният свят е консумативен свят. Той иска тези резултати, които идват от науката, веднага да се прилагат и веднага да стават тези неща. Тези неща не стават. Малко хора знаят, например, че в науката от заложените средства, от заложените проекти, впрочем, за научни изследвания, успешни са между 15 и 18%. Останалите са неуспешни. Но това нещо работи за бъдещето. Само, че кой да го разбере, защото в неолибералната философия се работи от днес за утре. Добре, благодаря ви, професоре, за това гостуване, за интервюто, което ми дадохте. Аз, уважаеми зрители, препоръчвам, разбира се, управленската програма на Политическа партия Атака и конкретно по повод днешния ден, глава 7. Именно образование. За финал искам само опорните точки да ви запозная.
тези наши зрители, които искат да се запознават повече, могат да го намерят в плана Сидеров. Една от първите точки, задължителен предмет, вероучение, български учител, добре заплатен и защитен не на последно място. Продължавам с още няколко опорни точки. Не по-малко от 5% за образование, без ДДС за учебници. И разбира се, настояваме. Висшето образование, качествено и достъпно за всеки. Без такси в държавните висши училища. Европейско заплащане за преподавателите. Безлихвени кредити за студентите, уважаеми зрители. Атака е за изключително внимание на обществото и държавата към познанието в научен смисъл. Всичко това, което изброих, тези опорни точки, те са мотивирани, обосновани и повече може да намерите в управленската програма на партия Атака, плана Сидеров, писан преди, може би, 5-6 години, но все така актуален и до ден днешен. Драги зрители, с това ще закрия нещо издание на Добро утро, българи. Припомням ви, пишете ни винаги на sutrin@alfatv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook Добро утро, българи. От мен и от целият екип ви пожелавам приятен и спокоен ден.